Защити се от вирусите с антивирал на Natural Factors. Съдържа екстракт от свежа ехинацея, една от най-ефективните билки за силен имунитет. Отглеждана в органик ферми в Канада, набрана в пика на биологичната си активност. С добавена специална билкова смес за още по-силен и бърз ефект. Вземи антивирал още при първите симптоми на настинка и грип. Клинично тествана ефективност. 100% органик. От Natural Factors.